Вашите сигнали и коментарите по темите очакваме на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Първата тема тази вечер е свързана с идеята да бъдат осигурявани PCR тестове на всички пациенти, които постъпват в болниците. Всичко това, разбира се, се случва в рамките на кризата с COVID-19, която изправя пред голяма въпросителна икономическото състояние на системата. Не са едно и две лечебните заведения, които сега са под въпрос заради малкото приходи в тези няколко месеца. Реално изпълнима ли е идеята за правенето на PCR тестове на всички пациенти, които постъпват в болници? Така ще започнем разговора с професор Григор Димитров. Здравейте, добър вечер. Как намирате тази идея? Може ли да си го позволи здравната каса, защото това не са малко пари за всеки, който постъпва в болница, задължително PCR тест? Преди да отговоря на този въпрос, ще взема това, което казахте за финансовото здраве на болниците в момента. Някой са зле. Правителството взима на време една добра мерка. Това бяха 85% от това, което е предвидено за годината да имат, да ползват лечебните заведения, да бъде изплатено. Много от лечебните заведения, особено първите месеци, когато беше голямата неизвестност и когато голямата част от отделенията за планова дейност затвориха, те нямаха такава дейност и касата обаче добросъвестно, редовно плаща 85%. Колко дълго може да продължи това? Така. Други въпрос е, за онези, разбира се, лечебни заведения, които са изпълнили и има доказана дейност над 85% до 100%, допълнително се заплаща и тази дейност след проверка. Ние сме платили за март, за април и за май тези суми изплатени. Имахме скоро заседание на надзорния съвет. Има ли пари сега за юни, за юли, напред? До кога може да продължи тази мярка? Чисто финансово как ще издържи системата? Аз лично смятам, че една държава, социална държава, не може да си позволи лукса да няма пари за здравеопазване. Тоест, дълбоко съм убеден, независимо от опасността, която имаме с голямата безработица, с опасността от това да имаме по-малко осигурителни вноски в касата, примерно ако не заработи системата на туризма, където са заети около 500 000 души, няма да има вноски. Това ще постави под огроза, би казал, приходната част на здравната каса. Вие спокоен ли сте, професор Димитров? Аз съм спокоен, защото смятам, че онова, което очакваме и от Европейския съюз, и онова, което имаме като резерви, т.е. социални буфери, до края на годината ще имаме нормално плащане. Даже съм убеден, че независимо от как ще се ситуацията, минимум 85% ще бъде спазен. От парите за здраве са осигурени. Да поговорим сега за PCR тестовете, които коментира се, знаете, усилено в последните дни да бъдат задължителни за всеки, който постъпва в болница. Може ли да си го позволи и това здравната каса? Сега първо да разделим работата на две. Първо за всички онези, които досега е установено коронавирус и трябва да се направят тестове, се правят. Една част от тестовете се плащат от здравната каса, другата част се плащат от републиканския бюджет, тези, които са от РЗИ-тата. Така да. Така, трябва да кажем, че този разход за тестовите не е предвиден в клиничните пътеки и го няма. Което какво означава? Промяна на пътеките ли? Това означава, първо, трябва да се, преди да се реши въпроса за дали да се плаща и кой ще го плаща, е да се реши въпроса доколко е целесъобразно и къде трябва да се прилага. Казвате дали целта оправдава средствата. Точно това. Значи, аз задавам веднага въпроса. Добре, за болничното лечение, добре. Всички ли, които посещават болниците и тези, които ще постъпват на лечение в болниците? Един въпрос. Втори въпрос. Трябва ли това да се отнася за общо практикуващите лекари или лекарите специалисти, които са подложени на не по-малка опасност? За доболничната помощ. Доболничната говориш. Не по-малка опасност. Аз се радвам, че Лекарския съюз е имал заседание на управителния съвет, на което е обсъдил този въпрос. И очакваме да имаме среща на надзорния съвет на касата, заедно с Лекарския съюз и да обсъдим всички тези въпроси. Нашата роля на тези, които участваме в надзорния съвет на касата, е да защитим интереса на осигурените лица. И той трябва да бъде защитен по най-добрия начин. Сега, вие казвате добре. Това ще се обсъди, аз обаче си мисля нещо друго.
Ще успеят ли 38-те ли бяха лаборатории в страната, ако наистина се прави PCR на всеки, който постъпва в болница, ще успеят ли да ги обработят тия проби? Очевидно е, че ще има големи проблеми и трябва да се инвестира и в това. Разкриване на нови лаборатории? Разбира се. Още повече, ако се приеме този подход, ние имаме 367 лечебни заведения в България, да не забравяме все пак. Uh-huh. Което означава дали на регионален принцип, дали на друг принцип. Аз знам, че много лечебни заведения, които имат сериозно отношение и възможности, са се направили такива, са закупили такива лаборатории и ползват. И ги ползват. Друг е въпросът дали онези, които нямат средства, кой ще инвестира това и откъде ще бъдат. Очевидно, че не може да бъдат. Така лично смятам, че не трябва да бъдат от здравната каса. Това са по-малките болници в малките градове. Не трябва да бъдат, очевидно, че не трябва да бъдат от, за средствата за тези лаборатории от за сметка на бюджета на здравната каса, тъй като такъв бюджет не е предвиден. И второ, те няма да бъдат малко тези средства. Край кащата, проблемите на здравеопазването са част от националната несигурност, да не забравяме. О, със сигурност. Въпросът е обаче, ако трябва да се плащат тия тестове от касата, както казвате, това според вас как би могло да се случи? С промяна в пътеката, с търсене на допълнителни буфери, с осигуряване на екстра бюджет за тая работа. Въобще мисли ли се в тази посолка? Първо, ние очакваме от... По-точно, не говоря от името на надзорния съвет, като член на надзорния съвет, очакваме какво предложение ще имат лекарския съюз. Все пак те са компетентните. Отново казвам, каква ще бъде целесъобразността от това? Вижте, миналата година ние на последното заседание приехме отчета на здравната каса. Имаме 2 милиона хоспитализации. Ние сме половината година. Ако се спази това, остава, че 1 милион души трябва да бъдат хоспитализирани. Ама, нали сега в тия 2-3 месеца много беше спаднала бройката? Да, беше спаднала бройката, но сега болниците на много места, лечебните заведения, работят с почти с пълния си капацитет. Тъй като, нали знаете, в природата няма нищо свободно. Да. Тези хора, които отложиха прегледите си, тези, които отложиха лечението си, сега вече отиват в болници, но тук има една особеност. Те отиват в по-тежко състояние. Да. И разходите, които ще се направят, ще бъдат значително по-големи. Урока какъв е? Урока какъв е? Ние се изправихме пред една неизвестност. А тя още е неизвестност в някакъв степен. Тя беше неизвестна в самото начало. Ние реагирахме спонтанно по пътя на голямата дисциплина, но сега трябва да се научим да живеем с тази опасност дълго време. Затова и лечебната, здравната система, а и ние всички ние, трябва да живеем в тази мисъл, че трябва да се съобразяваме с това, което ни очаква. Да, трите дъта и едно, както в тези дни се говори. Аз си спомням последния път, когато говорихме с вас, обсъждахме дали трябва да се промени изцяло или частично модела на финансиране на болниците. Като върнете сега времето назад през тези месеци, през които мина здравната система, още ли сте на това мнение? Вижте, тази пандемия ни даде много уроци. Ще кажа няколко. Първият урок. Ако бяхме минали към към застрахователната система, каквато имаше идея да имаме няколко застрахователя, които да поемат здравната система в България, представете си как ще бъде финансирането. Нещо като в Съединените щати. Излезеш от болниците и ти казва, че лечението ти струва 1 милион и 300 хиляди долара. Очевидно е, че тази система, която имаме, с този ресурс, който разполагаме, би трябвало да се подобри и да се надгради. Тоест, да имаме една добре функционираща национална здравноосигурителна каса и, разбира се, добре функциониращи и контролирани допълнителни или ще бъдат, може да бъдат застрахователни компании, може да бъдат фондове. Може да бъдат фондове, но те да бъдат добре контролирани, добре регулирани и който желае извън пакета, който е гарантиран от здравната каса, да ползва техните услуги. Тук има една особеност. Въвеждането на подобен модел дава възможност средствата, които отделят населението и които се отделят от публичния сектор, да бъдат използвани по-ефективно. Защото представете си, че застрахователните дружества
здравните фондове ще контролират много добре разходите, които се правят за лечението на техните хора. Е, контрол по изразходването на парите. Аз разбирам какво ми казвате, ама нали знаете, че тук идва въпроса, който много хора се задават. Функционираш ли е вече в тия условия, в които живеем? Адекватен ли е на дните, в които сме солидарния модел? Вижте, все повече и повече се убеждавам, че държавата трябва да има много сериозно влияние и върху финансирането, и върху контрола за ресурса, който, публичния ресурс, който се отделя. Ние видяхме, че в последните дни в тази пандемия, ако не беше държавната система добре регулирана и контролирала всички процеси, нямаше да имаме тези показатели, които имаме. Колкото и да говорим, ние имаме в Европа един от най-низките показатели. Много малка смъртност, малък обхват. Отново казвам, трябва да създадем система от една страна здравна каса, но не здравна каса монополиса, здравна каса, която позволява добра конкуренция между тези, които ползват нейните услуги. И също време надграждаща система от застрахователни компании. Ама да запазим ли модела? Всички плащат, ползват тези, които имат нужда. На този етап, при тези доходи, които разполага населението, този модел би трябвало да бъде запазен. Един пример. Разликата между богатите и бедните непрекъснато се увеличава. Все повече и повече имаме хора, които имат много ниски доходи. И то в определени райони на страната. Ако в София вземем, че средната работна заплата е някъде около 1300-1400 лева, в някои райони 600 лева е богата заплата. Как можем да си позволим да нямаме солидарен модел? Солидарен, общо взето системите в света са главно изградени на солидарния принцип. Друг е въпросът как са изградени те. Каква е ефективността на тяхната работа? Каква е структурата на разходите? Не е нормално 50% от разходите на здравната каса да бъдат за болнична помощ. Не е нормално 30% от разходите на здравната каса да бъдат за лекарства. Тоест 80% за болнична и за лекарства. Къде отива профилактиката? Ема точно защото на нас профилактиката ни куца, затова стигаме до толкова голям разход за лечение на пациенти. Очевидно, че трябва да се преструктурира този разход. Точно така, да наблегнем профилактиката. Сега, мога да говоря спокойно. Това преструктуриране е свързано с засягане на големи корпоративни интереси. Какво казвате? Казвам, 50% от разходите, 2 милиарда и 200 милиона са болнична помощ. Ние искаме да ги направим както в Европейския съюз 37-38% максимум. Това означава, че една част от лечебните заведения може би трябва да преминат в друг режим и трябва да бъдат преструктурирани по добрия начин на разходите. Да, казвате контрол. Обаче на мен ми се струва, че тук разговора трябва да засегне и темата с това колко сме небрежни понякога към здравето си, но това е един друг разговор, който ще проведем друг път. Благодаря ви за участието и ще продължим веднага след рекламите.